fatici, bivo dolciore, tosti si vuol dolciore. Share ciora plete, do, share ciora plete, divo dolciore, tosti si vuol dolciore. Io sto vedete voi c'è tu maggiore duma, ti vuoto giore d'osti, ti vuoto giore. Скъпи приятели на музиката от цял свят, уважаеми господин губернатор на великолепния Санкт-Петербург Александър Беглов. Използвам възможността, която ми предоставиха организаторите на международния фестивал PetroJazz, да ви поздравя от името на Пловдив, един от най-древните живи градове в Европа и света, и да ви пожелая на добър час. Радостен съм, че за поредна година Пловдив ще се включи в фестивал с участието на изключително талантливите музиканти от студентска формация JARAVA, заедно с техния художествен ръководител и ментор, прославеният български музикант Владимир Величков. Миналогодишното им участие на сцената на площад Островски бе посрещнато с много аплодисменти, защото тяхната музика наистина носи енергия и магия. Санкт-Петербург и Пловдив са побратимени градове и това е един чудесен начин да празнуваме нашето приятелство. Именно културни събития, като фестивала PetroJazz, ни сплотяват и правят връзката ни още по-силна. Пожелавам успех и неизчерпаема енергия на участниците, които ще представят Санкт-Петербург
на фестивала тази година, макар и онлайн. Нека продължават да правят това, което обичат, за да ни радват и да ни дават повече поводи за усмивки, от които силно се нуждаем във времена като тези. От мое име и от името на община Пловдив поздравявам вашия губернатор, уважаемият Александър Беглов, и ви изпращам най-сърдечните благопожелания на пловдивчани. Не чувам аплодисменти, надявам се, че ги има. Как се чувствате, колеги? Супер. Момичета, момчета? Добре ли сте? В коронавирус и така стават концертите, надявам се. Все тази думичка използвам, съм и сътругата ще ми се кара. Надявам се пак да ви хареса това, което правим. Така че сега е момента, искам да ви представя всички членове на формацията, тъй като някой ги познавате, някой не ги познавате. Това е формация Жарава от град Пловдив. Най-близо до мене е Мария Петкова. Следващото девойче се казва Стефани Желяскова. До нея е Шермин Асан. Моя приятел и колега Галин Ангелов, гайда. Налага му се да пътува често от друго място, но така са обстоятелствата. Музикантите са музиканти, които са на път, нали знаеш? Те махнаха КПП-тата. Да, махнаха КПП-тата и вече може да се съберем. Да. Сега там зад паравана се крие нашето сърчице. Йордан Василев, стани да те видят всички. Те те виждат от тази, обаче от другата не те виждат. Между другото, той за първи път днеска свири с кардан. И това е много интересно, защото до сега не го бяхме слушали по този начин. Все с катава, прави някакви такива работи, че викам, тези барабани нещо и липсва, обаче днеска просто избухна с тези кардани. Ще ги чуете и по-нататък. Надявам се, че нямате толкова баси в слушалките, защото наистина са доста мощни. До него е Калян Николов, тъпан. Тази година е абитуриент, между другото. Много интересен субект. Но пък затова е страшно талантлив, така че правя така леки компромиси с него, някой път се налага в интерес на общата работа. И точно зад мене Аделин Недялков. Клавир, бас, синтезатор, всичко, което е възможно да се направи като ритъм секция, хармонии и други такива музикални безобразия отзаде. Но най-интересното искам да ви кажа, че аз съм учил с неговия баща едно време и после той дойде студент при мене в Пловдивския университет и сега свириме заедно. Но това са други теми за разговор. И аз се казвам Владимир Величков. Аз събирам всячката тая тайфа и ги карам да свират и ги карам да... Да мислят. Малко, да малко ги турмозя, но всичко е в интерес на работата и това да се представим колко се може по-добре. Така че спирам с приказките и следващата пиеса, която ще бъде специално за вас, за всички вас, е един инструментал, който съм кръстил Шопен Зи, но не от Шопен, а от Шопска фолклорна област и просто Зито е за брегозвучие, тъй като съчетаваме някои стилове и жанрове, които са малко извън народната музика, така че за всички вас Шопен Зи.
Привет, друзья из Питера. Привет, Россия. Привет, мир. Для меня, Владимир Величков, и моя группа Жарава из Пловдива, большая честь и удовольствие вступать на сцене крупнейшего в России фестивала PetroJazz во второй раз. Мы, как все артисты в мире, оказались в крайне неблагоприятном положении, а именно играть и вступать вживую, встречиться с нашими поклонниками и любителями музыки. Мы надеемся, что это скоро пройдет, и мы снова будем вместе веселиться, слушать хорошую музыку и танцевать. Сегодня вечером мы будем играть для всех вас из Пловдива, България. Желаем ваш здоровья, хорошего настроения, множество замечательных впечатлений от нашей музыки. Итак, специально для вас, для всех вас из России и всего мира, за PetroJazz против ковида, група Жарава из Пловдива. Этот проект реализуется с финансовой поддержкой муниципалитета Пловдива. Это из нас. Желаю всего хорошего. Формация Жарава из город Пловдив, България. И пак добър вечер на всички от вас и тези, които те първа влизат в ефир. Това е формация Жарава от град Пловдив. Това е онлайн концерт на формация Жарава, реализиран с любезната финансова подкрепа на община Пловдив. И стримването е община Пловдив. Така че на тези, които те първа влизат в ефир, формация Жарава специално за вас. И тъй като вече наближаваме средата на нашата програма, сега ще изпълним една емблематична родопска песен «Вечеря и радо» в изпълнение на нашите три красиви цветенца. Така че, желая ви приятно слушане! Pam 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 p
Вечери, Радо, специално за всички зрители пред телефоните, лаптопите, таблетите и всичките подобни устройства. А сега, тъй като напредваме с програмата, сега ще ви оставя в ръцете и в ушите на тези прекрасни девойки. Те ще изпеят специално за вас една акапела, която се казва Бре Петрунко, мала и боме. Тук са три малки моми, но ще пеят за една такава, която я няма. Така че, момичета, вие сте. Бре Петрунко, мори, мала и мо. Бре Петрунко, мала и моме. Все йодиме, мори, обидо. Все йодиме, обидо. Ме нигде йоро, мори, не найдо. Нигде йоро, не найдо. Ме ваше село, мори, до трио. Ваше село до три ора, първа ора мори Петрунки, първа ора Петрунки, но Петрунчица мори Ярава, Петрунчица Ярава, ди. Йоздо иде мори у дома, йоздо иде у дома, донесе фана мори на среда, несе фана на среда, та найсе фана мори на тане, найсе фана на танецо, на танецо мори до Петрун, на танецо до Петрунка, сперчинко си мори киткаро, сперчинко си киткаро, ни сновзе си мори чехлика, сновзе си чехлика, ляй! И с това ехо накрая беше много интересно. Това са, както аз ги наричам, това са моите въгленчета от Жарава, моите певички, които и наричам въгленчета, защото постоянно обичат много да мърдат и създават едни такива много приятни настроения, както на мен, така и на цялата банда. Надявам се и на вас. Следващата пиеса се казва Заедно. Премиерата й беше миналата година на откриването на Европейската столица на културата Пловдив 2019. Така че специално за вас формация Жарава и пиесата Заедно. Или как се казва Калояне на английски? Together. Together, да. Thank you.
Това беше заедно. Или together, както казва нашия тъпанджия Кауян. Надявам се да е в добро здраве, защото гледам, че малко е привледнял отзаде, но това е от напрежението. От това, защото той знае, че вие много харесвате нашата музика, иска да се прояви по един много добър и приятен начин. Така че това беше от нас together. А сега ще изпълним една нова пиеса, която ще бъде за първи път в какъвто и да е друг ефир. Това е една много интересна македонска песен, която се казва Ибишага. Но тук аранжиментът е доста по-различен от това, което може би сте слушали. Така че специално за вас Ибишага. Thank you.
Бишага. И Бишага с хубавите девойки. Най-интересното е, че солистката до мене, Мария Петкова, е един невероятен красив глас, доста висок, за, даже за диапазона за народния хор. И понеже вече сме към самия край, последната пиеса, която ще изпълним за вас, това е Мишмаш. В нов аранжимент. Най-интересното искам да кажа, че това е първата пиеса, която въобще записахме Жарава преди 3 години и половина, може би. Още така не бяхме навлезли точно в този начин на музициране. Беше нов, в същото време интересен. Но пък това парче, най-интересно, че влезе в учебника по музика за 9 клас. Така че те ни изучават. И сега, специално за вас, за всички зрители, от формация Жарава, Мишмаш, специално за всички вас. We'll be right back.
Този онлайн концерт се реализира с любезното съдействие и финансова подкрепа на Пловдивска община и влиза в културния календар на Пловдив 2020. Екипът, който реализира този онлайн концерт, е репетиционна зала, House Music и Toto Studio, фирма Сантмобил ЕООД, Любен Грозев, звукотехник и формация Жарава от град Пловдив. Това беше всичко от нас. До нови срещи!